В сезона на усилната полска работа село Хърсово, община Сандански, изглежда някак тъжно и безлюдно. Само рано преди обяд можеш да видиш и срещнеш възрастни хора на раздумка по пейките и на улицата. Разговорите все опират до режима на водата, за болестите по лозята, бистрят политиката, оплакват се от трудностите в живота. Така е не само в Хърсово. Екипът ни е тук, в това оживено някога село, а сега само с 150-200 жители, не да търсим социалните проекции в бита на хората, а да се срещнем с един много интересен и рядко срещан като възможности, мислене и поведение човек – Лазар Мутлишов. Някак странно и напълно правдоподобно е съвпадението на библейския персонаж Лазар с нашия телевизионен герой, с добрината, с състраданието, с уменията, с цената на приятелството. На село хората се познават, често имат нужда един от друг за помощ, за услуга, за съвет. Но при Лазар Мутлишов нещата изглежда са прескочили нормалните рамки, защото той е за всичко и навсякъде. Работил съм и като автомонтьор. Работил съм и като тракторист. Работил съм и като строител. Работил съм и като шлосер. И като заварчик съм работил. И сега в момента и строгарство работя. При толкова много професии търсят ли те хората за услуги? Много. Значи вече почти съм на годинки, аз 64 години и почвам вече да издъхвам и аз, ама не мога да отказвам. А последните години така земеделието ли те привлече и защо? Земеделието, защото ако седя тук в гаража, много хора идват, а пари не мога да взимам и за да мога... Нека да уточним, защо не взимаш? Еми, защото и хората нямат, а и приятели много и заради това. Като видиш някой възрастен човек, как да му вземеш парите? Освен обичайните зеленчукова и овощна градина, голяма част от дворът на къщата му в село Хърсово повече прилича на авторемонтна и сервизна база, а в работилницата сякаш са събрани всякакви възможни инструменти и резервни части. Каква техника разбираш? Тук виждам на двора трактори, коли, мотори, даже така... Техника съм работил като майстор в мототехника. Даже ходих на специализация в Чехия. Тогава беха на мода ЧЗ. Ява и ЧЗ. И там бех на специализация. Към мототехника Благоевград. Работих. Даже и дърворезба съм работил. Към Балкан. Както вземеш да ги бориш, колко занята умееш? Така, правил ли си сметка? Не съм правил сметка колко са. А какво не можеш да работиш? Какво не можеш да правиш? На човек лошо не мога да направя. Това не мога да направя. Някой път съм се нервирал. Нервирал съм се, но после като ми разкара малко и ако нещо каже на някой, след да цял вечер не мога да спия иначе. И затова избегвам. Това до характер ли е, до натура ли е, до възпитание ли? Еми слушай, възпитание не мога да го кажа, че е възпитание, защото все пак моите старци, те са били с стари разбирания. Не съм възпитавали така. Но изглежда това си е... Но аз мисля, че трудът възпитава много повече от много други неща. Абсолютно. Абсолютно. Труда, само труда възпитава, нищо друго. Приятелите и познатите, на които той е помогнал, са десетки. И естествено всеки има какво да каже и да добави към портрета му. Едни с възхищение, други с почуда, а най-много с благодарност. Лазар е уникален за мен. Много се раздава и това му качество го прави на висота. Значи той неговата работа остава, твоята трябва да я свърши. Нощно време няма да спи, на теб работа трябва да я свърши. Може би в България от такива хора има нужда. Значи България има нужда от хора, които са трудолюбиви, които са така всеотдайни в работата си. Шмикерлъка за него е чуда работа. И аз смятам, че едно от такова качество го издига човека на по-висок пиедестал. Ако следваме тая логика, той е полезен за другите около него, но за себе си? Не. Той за себе си не е полезен. Не може ти да не спиш да свършиш работа на този човек, значи това е вреден за себе си. Той не мога да спи тази вечер. Имал съм случай аз. Един път един мой джип се развали нощно време, цяла нощ го прави. Сутринта вика, ела да си го вземеш. Значи аз правя сметка, че такъв случай и такава постъпка
може би на хиляди един го прави. Да, аз ще оставя моята работа, ще дойда на теб да върша работа. Аз съм измунен, сега ще спа. И той не прави пъздърлъка, толкова ще ядеш, толкова така. Значи, смятам, че това е нещо уникална работа. Районът на село Хърсово е известен с развитото си лозарство. Но за този отрасъл от селското стопанство повече се говори в минало свършено време. Когато стотици бяха декарите с лозови масиви, имаше винарска изба, в която отлежаваше прочутото мелнишко вино. Лозарството е типичен отрасъл за вашия район. Отглеждаш ли? Нищо друго няма за сега, за в момента. Единствено лозарството. А и тоа на опадък, значи на загиване, няма вече хората един по един се отказват. Колко декара лозе отглеждаш? 20 декара. Това никак не е малко. През последните години има впечатление, че трудно се реализира тая продукция, защото винпромите не я изкупуват. Ти как решаваш въпроса? Ами, благодаря на приятели. Благодаря на приятели. Те взимат и каквото остане, на кой подарявам, на което остане, си го слагам за мен. Това за приятели. Откъде са ти клиентите, не е много? Еми, Банско, Гара Пирин, София. Насекъде има приятели и обажат се. Естествено и по-ефтино им го давам. Цената е много важна. Но не е бизич. Но все пак това е добра инвестиция, която даваш на приятели. Защото и аз къде отивам, па и аз не давам нищо. Така че взаимно си услугваме. И за мен това е капитал. Тук наше село беше около 2000 души. Тук беше човек до човек. Сутрин от 1-2 часа ходеха на работа хората. И сега я има 150 човека, я няма. И все възрастни хора. И аз съм един от така малко по-младите. И като мен има така няколко човека, така и това е. Тъжно ли това? Тъжно, плачевно. Плачевно, не тъжно. Защото никой не обръща внимание на селския народ. Всеки скубе от него, а нищо семея не дава. Всеки търси. Миналата година доходът ми е 1600 лева за годината. Они ми искат 10% данък да плащам върху тия пари. Ако разпределят на по месеци, колко ми се пада заплата? А като с тия поддържам и машините. Какво да правим тук в селото? Той казва, че се е оттеглял вече от политическия живот, от това да се намесва, да речем, в живота на различни политически сили. Обаче не го боли за селото. Макар че това село е вече, така да се каже, на умиране. Веднъж, когато подхванахме тази тема, той е готов на всичко, само и само да го съживим. И аз мисля, че има начини да се удължи живота на селото, има начин да се освежи живота на селото, стига да се намерят още няколко ентусиасти, какъвто е Лазар. Защото това село с канализацията, с хубавото площадно пространство, с водонапоителни канали и така нататък, земята стана златна тук. Всичко ражда. И всичко, което се ражда на тази земя, е толкова сладко, толкова благо, че се казва по-вкусни плодове, по-хубаво грозде и по-хубаво вино. Аз не знам, ако го попитаме Лазар, кой прави най-хубаво вино, Лазаре? Тук е създадена първата винарска изба. И затова хората имат претенции за това, че най-хубавото вино става тук. И самия климат, естествено. Кои са тънкостите? Лично при тебе? Еми, вижте, аз имам претенции като един от най-добрите между тех като винар, поне съм работил като техник винар във Винпром и много литература чета. И едновременно имам и приятели, които са работили като дългогодишни такива технолози. И винаги, когато нещо не ми е ясно, веднага телефона и питам. Питам за всяко нещо, което трябва да се направи както трябва. И затова имам претенции, че знам повече от тех. Затова имаш и клиенти повече. Еми, разбира се как. Даже и в Македония, и там карах мостра. И що ми там ме одобряват продукцията, значи мога да имам малко претенции. С нощи ме питаше той... Какво си правя аз виното? И викам, бе, какво правя? Раздавам най-напред аз като него на приятели, някъде при необходимост, речем, на доктор или някъде. И викам най-често така подавки на тоя ноня. И колко викам, 70-80 литра. Това е нищо. Аз викам по 500 и по 600 литра раздавам вино.
раздавай Лазаря. Виното е, виното е Христова, Христова кръв, дето се казва. И за мъртви, и за живи, виното е нещо, което, без което ние не можем да живеем. Когато и да срещнеш в селото и попиташ къде живее Лазар, отговорът е: и ти ли си закъсал да търсиш помощта му? И неволно допълва нови штрихи от портрета му, които не звучат като спонтанна реклама, а като изповед за човек, който разбира не само от човещина, но и от психология на селския бит. Винаги, когато съм имал някакви проблеми, било с колата, било с къщата, било там с едно дърво, което ми създава проблеми, обръщам се към него и към: кажете бе, кой може да ми помогне? Лазар бе, иди при Лазар. Лазар е човека, при когото те изпращат за всичко. Сега ние знаем, че той оправя коли, знаем, че оправя мотори, къщата си направя така нататък. Но, например, аз съм чул, че той подковаваше собствения си кон. Умееше да подкове и коня. И като споменавам за коня, значи Лазар така е хубавец и силен, обаче неговия кон беше нещо като коня на Крали Марко. Коня Шарколия. Неудържим, буйен, вихрен. Може би такъв кон можеше само Лазар да го спечели и да го слуша до степен, каквато е необяснима понякога. Той вече чул го да казва на нас, че понякога животните разбират повече от хората това, което искаш да им дадеш, това, което искаш да направиш за тях. Лазар, например, идват някой тук с по-високо самочувствие, когато дойде време за жетва, идват комбайнери. И нещо стане, дума да речем, ако нещо стане повреда, кой? Ние си знаем, ние си имаме наши хора тук. Обаче, закъсва комбайна, отново търчат при Лазар. Лазаре, ела да оправиш комбайна. Една вечер аз го чаках, бехме се уговорили да, не знам, да ми помогне там за една врата, която друг нямаше как да я оправи. Лазар обаче се забави, викам, той ме излъга. И вече бях даже заключил външната врата, той свири отвън, пристига късно. Защо бе, човек, идваш толкова късно? Защото вика, тък му се каних да дойде при тебе, обадих ми се по GSM, че някой закъсали в полето с кола. Кой ще отиде да ги избави там от калта? Те са затънали. Отново Лазар. Той, понеже има вирижен трактор. Имаш ли пак още вирижен трактор? Да. Има вирижен трактор, има и колесни, колесни трактори. И неговия вирижен трактор много често отива да изтегля тракторите на негови колеги. Бърза помощ, деца казва, сили за бързо реагиране, деца казва. Някой камион, особено това около Гроздобер, когато завали дъжд, затънат някъде по лозята. Кой? Лазар. Лазар е за всичко, Лазар е навсякъде. По стечение на житейски обстоятелства, дъщеря му от 11 години живее със семейството си в Америка. Лазар с доза самоирония разказва за своето гостуване там и за това, че въпреки възможностите да се уреди и да печели много добре там, мислите и тъгата му са в България, в Хърсово, където е корена му и приятелите, без които не може. 5 месеца бех там, поне си купиха къща, а те са едноетажни, еднофамилни. И само един етаж беше пригоден за живеене. И отидех, за да им направя втория етаж отгоре, таванското. Направих им го етаж и там един възрастен човек, дядо Джо, техен приятел, който им помогнал на времето, като отидеха там. Той им беше помогнал така много. Много добър човек. Той сега, Бог да го прости, почина миналата година. И като дойде и каза: отлична работа, вика, са свършили. Тук, вика, няма кой да го направи като това. И като човек толкова свързан с родния край, с родната земя, били така останал да живееш в Америка? Там предлагаха ли ти? Не. 5 месеца бях там. Значи, петия месец с зор издържах, ще да откача. Значи. А ако беше в Европа, пеша можех да се дойде. Значи. Ама там през океана не мога да си бегам. Неволя. Исках още да остана, ама аз не мога да остана. Те там за някои се свиква, но... Те са свикнали. Свикнали са, но аз не мога. Аз не се ли видя днеска с един приятел. За мен дена, значи, не е съмнал. И затова принудих сега пак на краха да отида. Но, викам, седете си там, аз от тук не вървам. За хиляди Америка е мечта. Лазар не иска да реализира тази мечта.
защото сърцето и душата са му в България. Но тази България трябва и е нужно да се промени. Има начин. Има начин, ама алчността погубва хората. Алчността. И най-напред трябва да обърна внимание на земеделието. Нищо друго няма да го прави България. Само земеделието. Защото то не е привлекателно, а е най-неплатено и най-неблагодарно. А никой не може да седне на масата без изкарното земеделието. Няколко часа прекарани с Лазар Мутлешов ни убедиха, че има хора, които Господ е дарил с много умения и с голямо човешко сърце. Такива като него все по-рядко се срещат в днешното увълчено и тревожно време. Благодарим на шанса, че се срещнахме и запознахме с него. За нас тази среща беше истинска изненада и професионално удоволствие. Много верен приятел на тези, с които дружи и с които си дели работата. Той има един комшия сега, стана така, че преди време си стружи крака, самотник и децата му са далече. И ако го няма Лазар, няма кой хляб да му купи, няма кой да му отвори, да му отключи вратата. Лазар е за всичко, Лазар е навсякъде. Нощно време няма да спи, на теб работа трябва да я свърши. Може би в България от такива хора има нужда. И ще кажа едно нещо. Лазар е от хората, които селото ги оценява, когато ги няма. Сега не го оценяват толкова много. Но се разбира след време, че селото без Лазар трудно кара.